Безспорен факт е, че незаконно стоящият тук господин Добрев трябва да напусне. Друг неоспорен факт е, че не трябва да допускате тук от трибуната... Няма такъв казус. Не трябва да допускате тук от трибуната да се говорят неверни неща. Първо, господин Кирилов му предстои да се яви в съда. Господин Иванов, здравейте. Здравейте. Какво стана сега? Днес от трибуната трябваше да се избира. Дали вас или... Не е стоял такъв казус, просто господин Кирилов каза едно въпиващо непознаване на законите и съответно решение на Конституционния съд, което аз поставям под съмнение изобщо неговото бъдещо оставане като председател на правна комисия, защото един председател на правна комисия най-малко трябва да уважава съдебните решения, а той не го прави. Цитира решения, на които се отнасят за друг народен представител, който няма да цитирам от този период. Господин Добрев, според сегашното решение на Конституционния съд трябва да напусне наистина, защото решението е еднозначно, че той е незаконно е в залата в момента. Та въпрос, че вие не сте бил замминистър на министерството. Точно е ясно в решението тогава на Конституционния съд от 2013 година е записано, че такова нещо не се е случвало и няма как да се е случило, защото не се произлезе нито един от фактите, които са изискуеми, за да има такова назначение и съответно влизане в стъпване в длъжност. Няма смисъл. Значи, имаше може само... всеки един да го прочете от тогава това решение. И пак казвам, това е повод и господин Кирилов да осмисли своето присъствие в, като председател на правна комисия. В медиите обаче се завъртя тогава вашето име като предложение за замминистър. Да, имаше такова предложение, което не влезе в сила. Нито съм ходил, нито съм приел предложението и тогава си направих един пиар господата от ГЕРБ и приключи с пълно фиаско на техните искания. Еми имаше нещо, доколкото спомням, нещо свързано, беше вашето име с някаква групировка. Ами това също е изчислено, колкото господин Борисов е бил в групировка, толкова съм аз. Щом това нещо се тълкува като при тях като някакъв плюс, аз съм го казал още тогава от трибуната, най-вероятно може би тогава ми търсиха някакъв висок пост в техните среди. Най-вероятно, считайки ме за бивш колега на господин Борисов като участник в силовите групировки, това е, няма нищо друго. Това ли всъщност, това се опитвам да разбера, това ли наклони везните, това ли ви отряза главата да не станете замминистър? Не, нищо не ми отряза главата. Аз просто не съм искал и не съм постъпал на работа като заместник министър. И много ясно е написано в решение на Конституционния съд. Пак колко пъти това нещо го дъвчеме и така нататък. Тази тема е затворена, изчерпана с решение единодушно на Конституционния съд. Става въпрос дали не продължава фиксацията в Делян Добрев или... Фиксацията в Делян Добрев, не знам какво значи фиксация. Има решение на Конституционния съд, който казва, че неговото оставане тук е незаконно. Това значи е. Той не може да изпълнява правомощите си като народен представител. Ами, Конституционния съд е казал, че тук нататък е морално, от морална гледна точка си решението си е негово. Към датата на гласуването на неговата оставка, тогава решението на Народното събрание било незаконно, незаконосъобразно и противоречи на Конституцията. От нататък си правите вие изводите. Просто една част от партиите в парламент са в биполярно разстройство и не могат да намерят себе си. Става въпрос, че господин Кирилов казал на Иван Иванов, че в случая с Конституционния съд той пък бил замминистър, а пък той се оказал, че не е бил замминистър. Еми той имаше такива проблеми. Той има такива казуси най-различни. Това са спортних пък? Са спортних, те са гласували, те даже, голяма част от тяхната група, тогава са гласували против оставката на Портних, който беше избран за кмет на Варна и трябваше да напусне парламента, за да встъпи в длъжност. Два пъти му гласуват против оставката, за да не може да встъпи в длъжност, на третия път я приемат. Но той е един друг въпрос. Аз съм, разбира се, че Конституционният съд и неговите решения няма как да бъдат оспорвани и не бива, но трябва да се помисли за, може би, промяна на процедурата, защото аз като депутат влизам в залата, там се води дебат за оставката, конкретно на Делян Добрев, ако трябва да говорим, води се дълъг дебат, след което ми казват, можеш да гласуваш за, може против, може и въздържава се. Сега изведнъж ми казват, че нямам право да гласувам другите две възможности, мога само за да гласувам. Ми, ако е така, по-добре депутатските оставки да не се гласуват, а да просто се подават в деловодството и се приключва. Ама това с Делян Добрев май е един от прецедентите да се гласува? Един от прецедентите, но не единствения. И за това решението на Конституционния съд въжи за бъдеще време, от тук нататък. А не с задна дата
И в този смисъл са им неадекватни изказванията и на БСП, които казват Конституционния съд, каза Делян Добрев да напусне парламента. Нищо такова не е казал. Защото иначе, като искаш да подадеш оставка, отиваш деловодството, подаваш и те освобождават. Обаче тук случай е друг, защото той иска да подаде оставка, а групата му казва, ние искаме да останеш. Да, защото има такава процедура в парламента, която е процедура на дебат и след това на гласуване. И при положение, че цялата група, дори тя, групата не беше взела решение, защото аз присъствах на тези заседания, нямаше решение, ние ще гласуваме за оставката или против оставката. Ние водихме, той ни обясни, че иска да подаде оставка, след което слязохме в залата, участвахме в дебата и в крайна сметка всеки от нас и самият Цветанов тогава призова всеки да гласува по съвест. И колегите и от ГЕРБ и от Обединените патриоти гласуваха против оставката. Добре, сега въпрос е Делян Добрев легитимен народен представител. Абсолютно легитимен народен представител. Само има фиксация сега в него не, от страна кампания, на опозиция. Има кампания срещу него, но аз мисля, че неговата част в този казус приключи. Той беше обвинен в всякакви неща, излезе, обясни своята позиция, представи документи и в крайна сметка се опита да изчисти името си. Сега продължава казуса с госпожа Йончева, която в качеството си на морализатор от страна на БСП го обвиняваше във всичко. Но виждаме, че при нея проблема е доста по-сериозен, моралния проблем. Нали, защото вече си говорим за морал. Там говорите за едни пари от една големи пари. Фалирала банка. Говорим за съучастие и съдружничество с офшорна фирма, която, чието собственици на тази офшорна фирма, очевидно са участвали в източник на КТБ и това го има в обвинителни акции срещу Цветан Василев. С 50 милиона, доколкото знам. Така че и там са получавани пари. Тя ти казва, това е от журналистическа дейност, да. Тя казва, внесете го в прокуратурата, ако има нещо незаконно. Нищо не са внесли срещу Делян Добрев. Нищо. Това, което те са внесли в прокуратурата, е един нефелен сигнал, който изобщо не засяга Делян Добрев, защото Делян Добрев нито има правомощие да управлява Хасково, нито да назначава администрация. И ако те са искрени във възмущението си, би трябвало да внесат, и ако считат, че има някакви нарушения, каквито очевидно няма, но ако считат, те трябва да внесат да сигнали, за които засягат хората, които имат правомощия да изпълняват подобни функции. Делян Добрев е депутат. Депутата има право да гласува закони. Нищо друго няма право депутата. БСП се фърлят едните и такива, ще се съди. Нищо няма да съди. Какво ще съди Иван Иванов? Иван Иванов беше наистина за един ден замминистър. Той беше много такъв. Той даже не е бил. Той беше само предложение. Той го избраха, пък той видя се там едно намесане с групировки. И всякакви неща имаше там, скандали. Но той е друг казус, също такъв, който става за тълкуване. И пак ето в качество на човек, който е бил част от такъв спорен казус, и той излиза на трибуната и той казва Делян Добрев да си ходи. Аз не знам с какви очи ги правят тия неща, при положение, че нали, казвам, преди 3 години са направили същото нещо, и то не защото са били убедени в това, че Портних е необходим на парламента, а и така, за да правят мръсотийки, да не може да си встъпи в длъжност като кмет. А нашата позиция беше автентична. Ние просто бяхме против Делян Добрев да напуска парламента и бяхме прави. Се оказа. Защото 3 месеца по-късно, ако Делян беше напуснал в Народното събрание, сега щяхме да обвиняваме себе си, че сме допуснали такова нещо, при положение, че всичко се оказа клевета срещу него. Чуете се дали умишлено не се правите, че не разбирате казуса, защо иска да си тръгне Делян Добрев. Защото ако Делян Добрев си тръгне, те ще имат после удобния мотив да кажат, ето така се правят нещата в ГЕРБ. Гейтове, съдружие с роднини и всичко се разпределя по този начин. И за това още повече, че наистина нищо от това, което, за което беше обвиняван Добрев, не се оказа вярно. Много тихичко, когато става въпрос за деня, в който почитаме жертвите на комунизма. Това нещо понякога се превръща в политика, а то си е май политика. Вижте, кога преди жертвите на комунизма трябва да се почитат жертвите на фашизма. Значи никой не отчита, че от 23-та година България е в гражданска война. Когато законно избрания министър-председател на България Александър Стамболийски
е направен един преврат и му отреза на главата. Това никой не го отчита за 9 юни. След това 23 септември, както пише поета, клаха български народ, както и турци са го клали. Само да ви питам, искате да кажете, че това е мъст срещу фашизма? Ами, естествено, откат има. 25-та година, верно, заявена църквата, но по издава има подготвени списъци, когато са арестувани, избита и безследно изчезнали. Гео Милев, какъв комунист? Йосиф Херц, Сергей Румянцев. Планова операция за прочистване на лявата интелигенция. Та из те години избиват депутати комунисти по жълти повета без съд и присъда. Антон Страшимиров е убит заради хоро. Концлагерите ни са го измислили комунистите. 39-та година Гонда Вода, Ени Кой, баща му бил в концлагер. Това никой не пише. Не пише, че се убиват деца. Ястребинчетата, братя Кукарешкови, набитите гори на кол. И смята ли, че след 9-ти няма да има естествен откат? Съм естествено. Освен това, тия съдилища не са само България за народния съд. Това е решение на комисията, която са били от съюзниците. България има много по-малко смъртни присъди, отколкото една Франция, в Италия, в този смисъл. Така че трябва нещата да са балансирани. Въпросът е, че се стига понякога и до крайности. Хора, които само за набеждаване или че родителите са им били такива, са били вкарвани в лагерите Белене и другите. Ами, имало такова нещо. Репресия. Това да, е репресия. Имало, не. Но винаги след един такъв режим фашистски и законна защита на държавата, защото никой ни казва, че евреите са изселени от София, а имотите по Витушка, еврейските са взети от такива като Савов, който беше председател на Народно събрание. Естествено, черните забратки са искали отмъщения. Ако бият брат ти, мъжът ти, сина ти, на такова време, когато се води гражданска война, се дават жертви, се дават жертви за двете страни. Но тук трябва да се отчете, нали, и двата периода, защото това, което искат да учат 10-ти клас за комунизма. Първо, няма комунизъм. Значи, първият етап е социализъм и България е изграждано социалистическо общество, но умишлено се натрафа комунизъм. Комунизъм никога не е имало. Смятате ли, че изучаването на комунизма трябва да влезе в учебниците първо? Разбира се, смятам и подкрепям, защото нашите деца трябва да знаят какво се е случило в периода на комунистическия режим. Трябва да знаят, че много хора са загубили живота си заради различни идеи, заради некомислие. И управляващото мнозинство подкрепя напълно министър Вълчев с идеята това да се изучава. Но това, което е построено по времето на социализма, те още не могат да го ограбят. Поне в енергетиката. Не могат да го боядисат, казват другите. Не могат да го боядисат, да те викат Тодор Живков за 45 години, когато ми построили. Образованието беше на много по-високо ниво. Сега не искам да сравнявам това, което излиза с ние, което сме учили тогава. Нали? И тогава и да си бил беден, получавал съм стипендия и общежития. Сега ако не имаш да плащаш, много трудно можеш да завършиш. Въпросът е, че дали това младите хора ги интересува. Да, то е част от историята, но не трябва да се поднася по този начин, както и вие в началото започнахте малко с един по-агресивен тон, че това е мъст срещу фашизм. Ама така е. Значи, това се чувства, нали, баща ми имал се партизанин, който е изтезаван, който са му извадили ногтите, отрезан на мъглата, е изгорял. Е, смятали, че всичко това няма след 9-ти да съде откат. Ами, естествени човешки чувства са, нали, кая не кажеш, ако били брат ти, баща ти и друг. Имало е такова нещо, но поне е имало народен съд, както казват. А колко са, много повече са убити партизани, ятаци, нали, без съд и присъда. И са резали глави, си ги набивали на кол, на площада да минават да ги заплюват и така. Ама и едните и другите трябва да почитат жертвите си. Това се опит. Нали чуват и днес, че говорят само за жертвите на комунистическата партия. А преди това, за фашистския период, никой не казва нищо, като жертви са много повече. Затова казвам, трябва да има баланс. Предложението на господин Гърневски беше абсолютно резонно с едноминутно мълчание да почетеме паметта на жертвите на комунизма. Това и направихме. Мисля, че не беше нужна тази конфронтация. Истината е рано или късно ще пробие. Затова трябва баланс и в историята. Въпросът е дали сме готови да платим тази цена за истината, защото тя е висока. Трябва да сме готови.